Това ще пречи ли да го споделя? Не, Да. не. Я даже сприя сложи долу. Пречи, Да не се вижда? Да не се вижда. Красиво. Добър ден. Добър ден, пасвани. И ти? Здравейте. Здравейте. Аз съм Нончев. Аз съм Иван. Аз съм Хрис. Ще направим този канал за проекти, които ще бъдат с благотворителна цел или да помагаме на хората. Точно така. Канала няма да бъде абсолютно никаква рекламност, в смисъл няма да правим никакви реклами, реално ще се насочим само на това да помогнем. Свързват с нас хора, които имат крайна нужда, примерно не могат да си оправят колата, разчитат на нея някои. Хора в нужда, които нямат финансовата възможност да си поддържат и да си оправят колите и ние ще направим всичко възможно да им върнем колата на пътя и да може да разчитат на тях. Дали ще бъде да я оправим технически или ще каже някой, виж, трябва да продадем тази кола, ние ще се вземем с това нещо, ще им дадем парите, нали, без да искаме нищо от тях. Няма да има никакви реклами, няма да има никакви други сътрудници, които да участват с нас. Ще бъдем само ние тримата и единствено ще помагаме на хората. Така, значи трябва да измислиме като цяло и име. Име няма този канал, затова ви предлагам да коментирате в коментарите под видеото как да се казва този YouTube канал. Всички сте гледали по Discovery предаването и знаят как се казва. Там се казваш, май пичо, прави ми колата нещо. Кой е SOS сервис SOS. Да. Сервис SOS се казва там, по принцип. Ние трябва да измислим нещо българско. Абсолютно. Ние така ли сме малко по-разчупени, няма да правим едно и също, Да. но целта винаги ще бъде една и съща, да помогнем на хората. Да, няма да се ангажираме с брой видеа на месец или на седмица. Когато имаме такъв случай, ще сглобяваме видеото, ще бъде качвано. Надявам се да им бъде на интересно на хората и да има все повече интерес към помощ на хора. Точно така, но то е важно и нали, ние ще оставим един имейл, където хората да може да напишат на кой да помогнем следващото някакъв нов проект, нали, с цел наистина да избираме хората, на точните хора. Защото хора, има много спекулации, пишат фалшиви имейли, създават се истории, искаме да го избегнем това и го правим наистина, за да помогнем на хората, не да си правим реклама, не да... Затова решихме да направим нов YouTube канал, който да се само за този проект. И живота и здраве, ако им хареса на хората, ще продължаваме. Да. Го показваме. А вече ако не им харесва, си го правим скришно. Абсолютно, ние така ли не ще го действаме, никога не сме го показвали, но тук искаме и целта ще бъде да предизвикаме и други хора да го правят. В крайна сметка, ние сме си окей и затова видяхме между другото след пожара колко е необходимо да застанат хората за теб и да кажат, виж, ще ти помогнем, а пък за тези хора, които нямат тази слава, която ти имаш и вие имате, е добре да го имат. Да, нали знаеш сега къде седиме. Сега седиме на мястото, което беше изгоряло. Точно. Реално под нас започна целият. Да, сега седиме на мястото, което беше изгоряло и то е благодарение на хора, които направиха добро, както и ние искаме да направим. Така че мисля, че това ще е добре за всичките, защото навсякъде го има. Виж, ти гледаш Discovery и има такова предаване. Има много хора с възможности в България и се чудим защо не са го направили до сега. Имаме всеки такива предавания, черешки на торти, кичени, митчени, това, онова. Някакво предаване няма за тази работа и да имат полза хората от него, разбираш? Ние си го правим и през ежедневието, всеки един помага по-отделно на негови приятели и познати, но пак казвам, когато сме тримата, ще имаме 3 пъти повече сила. Абсолютно. Да. Така че какво ще правим, зависи нали, от всяка ситуация. Всяка ситуация е различна, няма да е всичко еднакво, но нашата цел ще бъде безвъзмездно да помогнем, да направим проекта готов. Дали ще бъде с цел да го продадем, дали ще бъде с цел да го подарим, дали ще бъде с цел да помогнем на човека да си го кара и така нататък. Това всичко зависи от проекта. Но целта винаги е една и съща. Така, ще оставим долу в описанието имейл, на който да пишете, да предлагате за следващи видеа. Ние вече си имаме един проект, който ще се захванем с него. Ще бъде в първия епизод, така че очаквайте, ще бъде интересно и чакаме име на канала. Живи и здрави и се обичайте! Много поздрави! Усмихвайте се!